Занере познава трасето много добре, кара в България, но пък не е от класата на Фиорио. Това му е минус. Балдиков познава трасето, защото се кара миналата година, плюс това е сега с ново Subaru VRC. Мисля, че той има шанс. Потапов пък го дава за най-добрия руски пилот, който независимо, че вече не кара Subaru, кара Ford. Мисля, че и той има шансове. Да спрем от тук. Българите. Българите мисля, че Тихомир Златков ще е с най-големи шансове. И всички, Стоян Колев, Стефан Георгиев. Вие чухте мнението на Ясен Попов, който за съжаление няма да може да влезе в тяхното ни предаване, а с номер 3 виждаме Неджат Авчи, шампион на Турция, добре познат у нас. Той стартира за четвърти път. Тук на Албена автомобилът е Рено Меган. Той ще се бори и за призово класиране в така речената Формула 2 или автомобили с реактивност на двигател до 2000 кубика и един задвижващ диференциал, в случая предно предаване. Да му пожелаем успех и на Авчи. Автомобила е Рено Меган. Сега ще го чуем и Авчи. Това е изключително важно за мен. Аз познавам отлично маршрута, тренирал съм многократно всички отсечки. От самото начало състезанието е истинско, няма време за отпускане. За четвърти път съм на Албена и сега мисля наистина да се намеси сериозно в началните места. Още повече традицията е такава, този път спечели вашето море. Става и европейски шампион, така че ще се боря до последния километър. Надявам се успех. It's very important and very big competition in here. Тук винаги става голямо състезание, така че се надявам и този път атмосферата да бъде отлична. Времето на Женева е 2 минути 17 секунди и 9 стотни. Сега с номер 4 ще потегли по трасето Емил Фринер. Автомобила е Шкода Октавия Кар за първи път у нас. Емил Фринер е последният от така речените 5 минути. Те стартират по дискусии през 2 минути. Останалите ще стартират през една. Емил Фринер с отлични класирания от миналата година в световния шампионат. През тази година той ще защитава цветовете на Шкода в европейския, а в световния ще участва с такъв модел Шкода Пал Сибера. Двигател е 2000 кубика на базата на Ауди. Мощността е 300 конски сили. Много красив автомобил. Емил Фринер доказва своите качества. Убеден съм, че и той ще направи всичко възможно за добро представяне. Тази Шкода е също с предно предаване. По трасето вече Емил Фринер, Шкода Октавия Хит Кар. След него на старт виждате вече Стоян Колев. Един пилот, който не се нуждае от реклама. Автомобила е Ford Escort. Предполагам, чувате 2 минути 22 секунди и 1 десета за Стефан Георгиев, т.е. той изостава от Зенере с някъде около 5 секунди. Но принципно никой не трябва да се стреми да покаже най-доброто от израелите на Албена, тъй като знаете, това не е писта, има отстрани бордюри и при една минимална грешка може всичко да отиде на вятъра още самото начало. Стоян Колев, който не се чувстваше добре в последните 2-3 дни, дори се наложи да бъде повикан на бърза помощ, бяха му или някакви инжекции. Вече е по трасето, аз разчитам на това, че той се е възстановил и ще покаже всичко това, което е научил през последните 30 години. Стоян Колев вече 30 години е зад волана поради ралитата у нас. В номер 6 виждате Алекс Фиорио, Италия, от Жолибрук. Може би най-титулованият състезател, на който пристига тук у нас, 2 пъти световен шампион в група N автомобили.
помните, последните 2 години той участва само в шампионата на Италия с БМВ, затова няма приоритет. Но Алекс Фиорио е един много сериозен пилот. Той е син на Чезаре Фиорио, преди години бив шеф на Ланча, а сега е технически директор от екипа на Ален Прост Формула 1. Така че Алекс Фиорио, който снощи предполагам сме видяли в нашето своето предаване, вече е по трасето също е спорт Cosworth. Александър това е Тони Гардермайстер. 2 минути 25 секунди за Арчи. Той остава с 5 минути 180 секунди и с 8 от Зенере. Това е един млад състезател от Астра Тим. Финландец, който живее в Монте-Карло, 23 годишен, една от така младите надежди на Бавария. Той е бил открит от менеджерите на неговите финландски. Автомобила е Ланча Делта Интеграле с номер 8. Тони Гардермайстер е вече по трасето. Предпочита мокрото време, а тук като гледам как се е значило, вероятно скоро и това ще стане. Сега, представител на Русия от Александър Павитин, Сергей Балдиков, виждате на вашите екрани, това е автомобил Subaru версия VRC. Тази кола е била подготвена за световния шампион Формула 3, но в последния момент Александър Тим е платил 1,5 милиона марки и вече в ръцете на Балдиков. Балдиков е един от добрите руски пилоти с много намерения, а и автомобил му позволява това да спечели първото място в генералното класиране. Сергей Балдиков, това глава на Subaru VRC. Може би най-хубавият автомобил. Тук на Албена вече е по трасето Балдиков. След него ще трябва да потегли Никола Гардини, също от Джони Куп, съекипник на Алекс Фиорио. Никола Гардини са глава на Ford Escort Cosworth. Доколкото чувам, Емил Тринер е постигнал второ време, т.е. е изпреварен само от Зенере, 2:21:30. Той изостава с 4 секунди и половина от Джан Марино Зенере. А ние да обърнем внимание на Никола Гардини, също у нас е състезател за първи път у нас, защищаващ цветовете на Жорико. Автомобила е Ford Escort. Никола Гардини по трасето. А след него трябва да видим, радвам се, че това ще стане, Ясен Попов. Ето го, автомобила е Ford VRC. Жалкото е, че пристигна в последния момент и Ясен Попов успя вчера да направи няколко тренировки. Разбира се, това е много доста недостатъчно. Днес сутринта Ясен ми се оплака, че просто не може да усети на коя скорост е толкова силен този автомобил. Вероятно някъде около 400 конски сили. Перфектен автомобил с 6 степена скоростна кутия и английски механици, които са му обяснили, че трябва само да дава газ и да не се интересува от чуждите. Смисъл, при 83 градуса се включват два вентилатора и теплотата веднага пада около 80 градуса. Пожелаем успех на Ясен Попов, който за първи път стартира в група А с Ford VRC. Видяхте старта на Рали Албена. По-нататък за развоя на състезанието ще трябва да следите емисиите на канал 1. Всички ние очакваме едно интересно и напрегнато състезание, естествено с успех за българските представители. Сега
Точно в 9 часа и на минута тази сутрин в черноморската перла Албена за 29-ти път бе даден старта на еднинното рали. 53 екипажа от 12 страни потеглиха по маршрут дължина 1157 км. Вие станахте свидетели на първия скоростен пробег или на първите 10 коли от прякото включване на доброто, да ви припомня класирането. Сега и Балтиков Русия с Subaru VRC бе най-бърз по 3700 метровото трасе, постигайки 99 км средна скорост. Това не изненада никой от специалистите, тъй като тази кола е била подготвена за Колин Макри, временния водач в световния шампионат, но богатия Александро Лупе е броил милиони половина марки, за да го притежава. С номер 2 движа за Стефан Георгиев, а преди малко с едно Зенере. След Балдиков на 40-ти изостана неговия сънародник Александър Потапов с Форд, състезаващ се за Газпром. На секунди 60-ти след оснака финишира Никола Калдини Италия от Жоли Клуб с Форд. Четвърто време постигна Джан Марино Зенере. Италия с обавен пресен на 3 секунди след водач. След тях се наредиха Тони Гардемайстер, Финландия, Ланчерс на 3 секунди и 20. Алекс Фиорио Италия, Жоли Клуб с Форд на 3,9, Емил Тринер Чехия, Шкода Киткар на 6 секунди и 40 и Стефан Георгиев Форд на 7 секунди и 20. Стоян Колев на 10, Ясен Попов се е завъртял 2 пъти. Това е повода да изостава с 12 секунди, а вие виждате Емил Тринер и неговата Шкода Киткар. Минута преди началото при опит да загрее гумите си, Илия Царски скъса предна полоска и стартира само с заден диференциал. При първа възможност неговите механици ще имат много работа, може би вече да се е свършили. След това колоната се пренесе на втори скоростен пробег Аладжа Манастир, дължина 6300 метра. Отсечка осеяна с многохилядна публика. Тази картина, тези кадри са точно оттам. Стоян Колев с номер 5. Следете внимателно, ще ставате свидетели на много интересни неща. Зенере намери най-прекия път към финала, спирайки хронометрите на 3 минути 24 секунди и 8 десети. Отзад бреше и кипеше. Калдини постигна 3.26,3, Фиорио 3.26,6, Потапов 3.27, Балдиков 3.28,8, ето го Фиорио. Колев 3.37, преди това Ясен Попов 3.35, но той допуска грешка. Ще видите Стефан Георгиев 3.40. И така, след Аладжа Манастир, класирането доби следния вид. Потапов 5 минути 42 секунди и 30, Калдини на 30, Зенере на 4, Балдиков на секунда и 11, Галнемастер на секунда и 8, Фиорио на 2 и 7 в момента на вашите екрани. Между 8 и 10 се движиха Стоян Колев, Стефан Георгиев и Ясен Попов. Това е Галнемастер. От тези трима наши пилоти се изисква да се движат без излишни рискове, още повече, че по обед научих в Шумен вече вали, тъй че на преден план излиза правилния подбор на гуми, който ще помогне до някъде да се изравнат силите. Стигаме Демия, точно в 10 часа и 19 секунди там потегли първия автомобил и видяхте как пропадна Галдемастер. Първият автомобил с обарото на Зенере. Но Фиорио бе най-точен и постигна 2 минути, 59 секунди и 3 десети. Балдиков закова на 3 минути в момента на вашите екрани с неговото Subaru, но виждате, той тук допусна грешка и изпусна дори колата да му загасне. По-нататък Потапов Галдемайстер с еднакви времена 3.02, Зенере една идея след тях, Калдини също бе под 3.3, седми Ясен Попов изостана 3 секунди и 70, Фиорио след тях 10-ти, Стоян Колев на 11 секунди. И така, нововодач във временното класиране Балдиков с общото време 8 минути 44 секунди и половина. И тук пак започвам с 10-тите, Фиорио на 1, Потапов на 2, Зенере на 7, Калдини на вашите екрани на 9. Забележете, първите 5 се събират в по-малко от секунда. Ясен Попов 8 на 21 секунди и 80 и Колев 10 на 29 секунди и 20. Четвърти етап Добрина, Калдини на вашите екрани, след него Фиорио, Потапов, Балдиков, Зенере в една